Не знам какво става, но сякаш виждам идиот за първи път. Бебе, я тук, ама! Здравейте, аз съм Сандев. Аз съм Стела и днес ще правим... Довърши песента Чалга Едишън. Аз мразя Чалга. И аз защо ни избраха за Чалга? Аз по принцип Бетовен, нали, симфония номер 9 ми е любима. Знаеш как праскам кючеци? Знаеш как праскам кючеци на симфония? Ио, Сандев, това е гнусно! Имам предвид, пиша книга. Ох, извиня, аз обърт. Нямаме търпение, дайте палец нагоре преди това и да започваме. Мило, обичаш ли ме още? Бейби, събличаш ли ме нощем? Карай бавно, няма да бързаш. Как ще стане? Много мърдаш. А колко хубаво, колко лирично. Трябва едно литературно четене да се направи на този текст. Аз мисля, че и двамата можем да го запеем. Едно, две, три. Хоп! И влиза малко по малко, хоп! И движи се бавно и хоп! Гнусно! Чувал съм я, само тая я знам, от другите не ги знам. Много хубаво, браво на автора. Много мило. Второто съобщение от звездите. Ня да видим. Какво? Никой се не наема манастир да купи. Манастир да купи, мила мамо, чершия да прави. Виж, аз не чета, защото не мога и затова така да не се излагам сега и се правя, че го чета с едно. Аз четвърти клас имам, а виж, горе-долу добре. Знаеш ли, сетих се, това е унази, забравих името, дето пя на Глория белите манастири. Аз пях оня ден на Глория, ако бях се родила да. Река. В България ресторанта мацката, дето пееше. И дето каза, вие сте бухуци. Уная, за нищо белите манастири. Мила мамо! Чакай, не съм приключил. Черните калугерки! Ужас. Сега пляскай. За нищо не ставаш моето момче. Не, много зле. Това е на Селин Дион, на My Heart Will Go On. Невероятна песен е наистина. Я да видим сега. Чакай аз сега да се опитам да го прочета. О, това е на английски. Няма да се караме, няма да се биеме. Вечер като лягаме, колело ще караме. Чуете мелодии... Какво? Това вече не знам как се чете. Тя до трети клас, аз ако съм до четвърти, тя трети клас има, не ги знае много. О, е, това го знам. На китарата, Васко жабата, той ще свири тази дози само за вас. Това е... На кой е? Сигурно някакъв микс от някакви такива песни, но е много яко. Между чакай, на кой беше тази песен? Аз си знам, обаче забравих. В TikTok е някакъв тренд в момента това за Васко жабата. Не знам на кой е точно. Ми напишете вие отдолу в коментарите, защото ние не се сетим. Пишете в коментарите, ние малко сме по-така. А, чакай. Тарикат голям съм брат, имам купища пари, чакам лятото горещо, за да ходя на море. Това е на, според мен е... Радош и шарката, чакането горещо, за да ходя на море. Не, бе, обичам това... шопската салата. Сигурно ли си? Да, да. Добре, ама чакай, то не е само така. И обичам шопската салата, мастика ледена да пия. Хоп, ехей! Добре, я да видим следващото. Това много дълго, аз не разбирам толкова. Вярвах ти, че си всичко на света. Сляп от любов потъвах в лъжа. Нямаш сърце за клетвите любовни. Как боли от любовта. Е, тази е. Как боли ама от на кой любовта, не се сещам. За една жена. Продадох си душата за любовта. На Тони Стораро. За една жена. А? Да. Ама виж, аз като човек, който не слуша Чалга, горе-долу ги знам. Ама аз съм се подготвил за днеска специално и съм слушал ти някой. Значи тук си връзкар и са ти казали преди това, значи. Сутринта ми дойде така имейл от Господ, затова. На мен сега ми идва. За, да. Я да видим има ли още. Много скитах по света, много мъки съм видял. Това е на... Мой ангеле. Моя на Сашо много... Рамон. Рамон. На Сашо Рамштайн. Много любима моя песен. О, това е на една моя много любима певица. Тук си ти. Дай. Не, аз няма да го пея. Чакай, първо трябва да го прочетем. А, добре, да. Каква магия с мене ти направи? О. Защо не мога аз да те забравя? Жулиета. Отдавна вече с теб сме разделени, а пак съм луда, аз по теб. И аз съм луд. Ами да, това е на Камелия. Луда по тебе ще си остана, дори да бъда мъртво пияна. Да. Супер. Ето сега е твой ред, айде, да се редуваме. Една голяма болка беше любовта ни. Така но е. Но за това не те виня. Благодаря. За белега в душата от любовни рани, горещо ти благодаря. Много се радвам. В живота има и тъга, но не за мен и не сега. И всички! Чакай, живота има и тъга. А, да, на Амелия. Но не за мен и не сега. И само ти, единствен ти. Да, супер. Ама как? Само ти се казва или не? А, не ли само ти?
Единствен ти, да, да. Ето единствен ти. Добре. Така, горе дълги знаем. Така, няма спор, че си мъж страхотен, че си готин пич. Е, аз съм най-секси мъж до 28 години. А, готин тип даже. Как ти пиче е, който го е писал това, да си свали текста. Шао. Даже не мисля да откажа, лесно ме нави. Това е една песен на Пепа. Кожа на пола, тъмни очи. Не е на Пепа. Не е на Пепа. Тази е кожа на пола на... Как се казваше? Е, айде са, как беше? Ина. Или не? Са, не на... Кожа на пола, тъмни очи. На Майкъл Джексон, май беше. Черни жъртие, лище, топлета. Ех, на кой беше? По морето пак, влюбих се в моряк. Ама той още не беше мой. А това море силно го влече. Ама, Александър, ние малко... Виж, условието е да прочетеме малко от песента и после да запеем следващата... Абе, тия ще ми казва тука, давай! Що не си свалиш фланелката, моряшка? Аз ще ти покажа моята черна прашка! Дай! Добре, а това е на Ина? Не, това е на Пепа. Пепа, синя прашка. Да. Между другото, точно преди малко ще я кажа Пепа за предишната песен. Сега това е една песен, която никога не би се сетил. И вие, уважаеми зрители, не бихте се сетили. А, това е начин... Чуй сега. Значи аз ще ти чета, ти трябва да ми отговориш. Главно, че духаст. Духаст. Близко си, нали? Много си близко. Да, жанра чуй е сега. Същия. Хиляда пъти казах, само теб обичам. И до днес си е така, няма да отричам. Хиляда пъти аз постъпвам с теб човешки, но уморих се да прощавам твоите грешки. Това е много красиво и да. Лирично така произведение. За теб го написах. Литературно произведение, невероятно. От сърце и от душа. Много хубаво литературно четене направи госпожица Стела. Това според мен е хиляда пъти аз по тебе и също тичам. Кай, а има ли друго? О, известни сме с Черното море. Да. Бетон е цялото, но много е добре. Е, да. Жени, мъже, тук всички сме свестни. Всички. Че сме тарикати и с това сме известни. Така е. Известни сме, че сме много красиви. Не вярваш ли? Яй-лай, погледни ни. Измислили сме киселото мляко. Много е яко. Сега как беше припева? Няма на света хора като тия. Яко веселба, яко дандания. Е, става чалга. Поне вие срам чалгари такива. Последното е за тебе, Сандев. За мен. За теб. Нека е за теб. О! Клекни. О, много мило! Ще приемеш ли този телефон от мен? Айфон кой е? Е, Рубав, айде, взимай го, нов е, не съм го краднал. Добре, айде. Не знам какво става, когато ме погледнеш. Не знам какво става, когато се усмихнеш. Не знам какво става, но сякаш виждам идиот за първи път. Бе, бяга тук, ама! Целувай устните ми, кожата ми, всичко. Целувай там, където знаеш, че обидиш. Само вие! Целувай колкото и както пожелаеш. Ръцете горе! А на кой беше? Е, другото на... го знаеш. Рамштайн, бе! Нали на Рамштайн, kiss you, everything, your lips, всичко. Ох, не се сещам наистина. Знам я песента, ама не мога. Абе, една известна беше. Преслава ли беше? Да, Боже. А, Преслава ли беше? Боже, да. Не, това наистина е срам. Може ли да не се сета, че е на Преслава? Фу, не те е срам. Абсолютно, съжалявам. Това чалгарка си има. Ами, това бяхме ние с нашите музикални възможности. И нашето културно-литературно четене. Благодарим ви, че бяхте с нас. Оставете по един лайк. И напишете не... долу в коментарите, кой се справи по-добре. И кой сега до теб заспива. И какво? Кой целува устните ти. Супер. Стига толкова, да. Айде. Айде.